Здравейте хора, аз съм Кристофър и днес продължаваме нашето оцеляване с Драго Спроц. Здрасти. Ей, чакай бе, аз не съм спуснал Wi-Fi. Ето, почвам. Чакай аз да си пусна Wi-Fi. 3, 2, 1, go! За да мога да могат и другите. Хора, аз съм Драго Спроц, днес сме с Кристофър. Здравейте хора. Епизод двойно оцеляване. Четвърти. Да, четвърти. О, много забия. Знаете, че вчера... как ме упрекли? Много лага. Пази се аз. Да си изкопая кола, че нямам. Бате, ще си го направя стъпца. Защото е по-готино. Да. Хора, сега си оправих настройките, надявам се клипа да не ми лагва. Аз се движа с 360 FPS. Ето, виждате ли? Как с 300 с ауто FPS си? Ай, да е 360. Не. What the fuck? Пито 360. Пито. Ето някъде тук до някакъв стих. Ези тук едно коло. Чай, пази се да оправя стаята. Може да се мръднеш. Айде да направим някаква стая от дърво. Аз ще ви карам целия свят. Така ли? И мисля днес хора да правим стаите. Да, ние ще го разделим на стаи. Гадото е, че още нямаме легла, хора. Трябва да пусна чудовищата. Monster in the pool. Яху! Monster in the pool. Знаеш кой е пул, Басилис? Лойно. Ако. Същото. Щете лойно. Не, също. Идват с еднакви. А бати, виж колко готино е там. Добре. Окей. Пак тук е с брат ми и той е нормален сега едно. Да, ние тук си. О май! Как се тресна, че съм открил нова стая. Просто това трябва да го Чакайте малко, значи малко да си намалят това светлината. Съжалявам, че си я намалявам, но... Не, то вие няма да забележите, защото до се едно... О, май ще намеря, виж, колко е Да, някъде близко и брат му, майче. Защо съм толкова справа? Гледай как го направих, трябваше да е от дърво. Това какво ще бъде сам? Аре, едната стена ще е от... Дай сега хора да го изпълним. Окей, хора, значи тази ще бъде спалня, в която аз правя. Там... Няма ли тази стая, която аз правя, какво е? Ти къде правиш стаята, бе? Е тук. Служи врата. Е тук е спалнята, където аз се правя. Ама аз си мислих, знаеш какво? Така цялото да е от дърво. Не. Бе, просто си копай. Няма смисъл да си хабим материали. Аз ще погледна отгоре. Добре бе, се някой ме бива, не. Окей, хора, ще направя пейки. Аз ще ме спра пейка. Окей, аз тук ще направя някакви столчета. Ето тук. Тази стая, където аз правя, каква е? Ми ще бъде хол, да кажем. Не, това ще бъде хол. Там може да направим като баня, искате ли? Аре. Аз виждам какво ти иска за казан. 1, 2, 3, 7 айрона, сега ще дам 7 айрона. По-натам ще правим кенефа, ще го завеждаме. Защото няма... Аре, тук да е стъкло. Как се поемна? Какво ще кажеш? Тук да е стъкло. Окей, айде. Аз имам да взимам пясък да го печеме. Аз съм мехната поемна. Обаче има малък проблем, че близко до нас няма пясък в много големи количества. Ома, глава, ти си надава търчевете като Жеков. Не ми пука как ги слава. Оня Жеков тъпанара вчера ще ме души. Що бе, клад? Той тръгна да ме души от тъпанар. Ама къде? Ай там в колата ми караха в училище. Да. Ама разбираш ли, че в едни е много тъмно. Затова слагам там и торчове. Да, басана с 6... Фък. Значи още малко ще бъде клипа. И то може ще бъде 6 минути. Пак бъде... Няма да ги правим дълги клиповете хора, защото сега имаме малко батерия. Аз имам малко батерия. 14 минути е дълъг клип според теб. What the fuck? Не бе, 6 минути пак сигурно ще го направим, казах. Бате, мале, дай гъпото. Що бе, какво намери, бе? Бате, капана. Какво намери?
Копая там долу, имам нето файран, копая го надолу и падам в някаква пещера. Ми да, защото ние сме в пещера. Ама надолу пещера къде? Да, има и отдолу има пещера. Колко сега играем тройно оцеляване, ама колко е... Там някъде и оцелява самотен. Да, още е двойно оцеляване, докато не ни намери. Аха. Хора, аз пека стъкло. Ти ли си събирал гъби? Да. Ще вземем, за ние ще направим храна. Аз тук си правя някакви столчета. Да си имаме. Окей, аз правя някакви... Я виж как се получават столчета. Ай, така много модерно става тук, бе. Ай, така. Окей, значи, пак този клип ще го свършвам. Защото... Окей, значи сега ще го включим зарядното, ма ще поиграя. Въпреки, че не ми е позволено да има. Още играя. Когато ти стане 6 минути клипа, го свършваме. Окей, значи хора, свършваме този клип. И после, когато вече повече ми се заради телефона, ще го снимаме и ще ставим 15 минути. Айде, казвам ви бай-бай, хора, и чао-чао. Дайте палец нагоре. Дайте палец надолу. И айде, чао-чао, филийки. Или по-скоро табелки.